Айде още едно място. Абе, какво е това? Ето е реката, отдолу се чува. Това за какво е правено, бе? Гати. Да, ама е много старо. Тук сме на една височина. Ето там е реката и това е като пост. Точно като пост е. Кръгло, старо. Тук сега ще заснемем определени места ме водят, защото сам човек трудно. Много време губа. Продължаваме в гората.